Маршът компарсита новели на Петринел Гочев, който е тук при нас заедно с неговата издателка Калина Бъчварова. Добре дошли. Добре заварили. Значи, господин Гочев, вие продължавате да ме очудвате и то приятно, защото обикновено неприятно се очудваме от някакви хора в общественото пространство напоследък, но вие сте абсолютното олицетворение на твърдението, че когато човек е талантлив във всичко. И не спира. Любопитството го влачи в неизвестни понякога посоки. Така е, правилно ли ми е усещането? Аз не мога да дам оценка на себе си. Не, за любопитство говоря. Това за таланта е мое мнение. Безспорно, да. Така действам. Бяхме ученици и нахвърляхме някакви мечти, как си представяме живота с най-добрите ми приятели. И в рисувалното училище една моделка казва: момченца, вика, ще ви подрежат крилата. И аз това някакси бях многопосочен и си казах: не, аз ще ги направя тия неща. Ще бъда и художник, и скулптор, и театрал, и така. Така някакси. Не е било мечта, просто така се случи. Сега, новели. 3 новели. Но можем да кажем, без да преувеличаваме в никакъв смисъл, че това са киноновели. Това е една наистина забравена жанрова форма, която аз лично обожавам. Имаше на времето литературни киносценарии, които се публикуваха, издаха, които аз от малък четях с голямо удоволствие. Естествено, повечето бяха на български филми и руски режисьори, по ред обективни причини. Но това е завръщане на един жанр, който е прекрасен. Сега, аз няма да крия, че подтика да тръгна в тази форма дойде от брати Мормареви, от това, че видях малкия ми син, който беше на 8 тогава и на леглото му стоеше отворена, коя да е била от неговите книги, Войната на тарлежите, да речем. И аз бях изключително изненадан, че той чете с огромен интерес като книга, не като филм. Да. С което аз се зачетах и викам, всъщност това е друг разказ. Точно така. Да. И това много ме впечатли. Още въобще не бях мислил, нали, да тръгна да оформям някакви истории по този начин, но някакси то си дойде след това. Но тази случка не мога да я забравя. Тя беше важна за мен. Как се свързахте с госпожа Бъчварова? Обяснете вашата симбиоза на нашите зрители. Ние случайно се свързахме, но не случайно тази книга е факт, защото това, което той ми даде да прочета тогава, ама точно казано, тази книга е филм. Просто четеш и в главата ти излизат тези сцени. Точно той, както казва братя Мормареви, аз наистина си представях моето детство, когато сме гледали тия филми и сме ги съпреживявали по начин, по който все едно ние сме на улицата. Ние влачим това куче с каишката, ние сме с прякорите, как бяха, щайгата, да ме прощава националния ефир. Той е сикнал, той е издръжлив националния. Лайнише, кой не е имал такъв другар в компанията. Нали? И това просто в главата ти се случва едно кино. Просто беше разкошно и аз казах: не, това ще се прави. То просто не можеш да не го направиш. Коя ви е любимата от трите новели? Естествено, компарсита. Така ли? Да. Много интересно. Може би защото беше първата, която ме филмира в главата. Да. Сега в Златните струни имам такива любими моменти, но до вечера, който дойде на представянето, ще види за какво става въпрос, защото имаме страшно интересни неща, които се случат. Какви са тези неща? Ми казвайте, имаме си пушка, трябва да гръмне. Добре, Невена Калудова ще чете. Добре. Пьотър Кшемински, Гергана Змейчарова. Гергана Змейчарова. Всичко е едно голямо семейство, така както го усещаме. Абсолютно, ние сме. Няма как, това е неизбежно. Сродни души. То семейството е сродни души. Ма не, човек залага на сигурното в крайна сметка. Пък при това Гергана Змейчарова, вашата половинка, и вдъхновител на... Поне за български кораб Будно море съм сигурен. Там имахме такъв предварително, да кажем, потенциален конфликт, защото новелата Български кораб, която е някакси под моят последен печат на тази история, всъщност започна от нейн разказ, с което се разгърна в сценарий, с което претърпя някакви промени. Така, живота на един филм е нещо съвсем различно. И аз боледувах заради
всичко останало, което не може да мине през, някакси не може да се разкаже през киноезика. И така. Тя я зачете, аз бях много притеснен тогава и каза не, това ме разплаква и ме разсмива непрекъснато, искам да го прочита на книга. И аз казах, добре, благодаря ти. И така, тук една вметка само да кажа. Да. Нещата не са случайни. Разбира се, в основата на нашите животи, на нашите поколения, изключително често семената се хвърлят някъде в казармата. Това е оттам тръгнала тази история. Много... Не, че сме били заедно в казармата. Заедно се надявам, защото трябваше в Израел да служите заедно, че няма. Не бяхме заедно в казармата, но мой много близък съказарменик ни свърза и така потеглиха нещата към това печатно издание. Към бурното море на литературата. Това е всъщност първият вид, да го наречем литературен опит, така официален книжен. Официално, да. Иначе ние непрекъснато, знаете, режисьорите работим с писан текст, ние самите пишем, налага се, просто, така се каже, професионална необходимост. Така че работим със словото, с писаното слово. И няма как в един момент човек да не се опита да го отдели това като отделно произведение. Просто няма как. Защото вие се хвърлихте в центрофугата на българското кино. В крайна сметка вече имате и опит, имате отстранен поглед в процеса на правене на кино. Кое в крайна сметка повече смятате, че си заслужава киното или литературният вариант? Защото това са много такива... Уж са много близки нещата, ама хич не са. Много особен въпрос е. Първо, така да споделя, че българската киногилдия ме прие много топло. Аз бях много изненадан, защото знаем какви са взаимоотношенията в творческите гилдии. Но си признавам, че по време на снимки, по време на работа съм се клел, че няма да се занимавам повече никога с това. След което, когато това отмине, нали? И да бъдете удовлетворени, ти си кажеш, не, всъщност ще направя още един опит. В момента съм на страната на литературната форма, но не знам в бъдеще какво ще се случи. Клел съм се така няколко пъти, че няма да се занимавам с едно или друго, след което то ме е постигало неизбежно, така че няма да поема такава отговорност. Тук като се занимава човек с изкуство, защото ние отстранено трябва да говорим от класика. Крилата си поникват и да ги режат, те си поникват. Ти си искай каквото искаш, то накрая ще се случи това, което трябва. Това е за хората, които наистина обичат изкуство. Ние да правим каквото трябва, пък да става каквото ще е. Точно така. И в това, ето, аз същия въпрос бих издал и на вас, като издател. Гледали сте филма, неговия? Да. Ето и тук новелата. Много труден избор. Открийте 11-те разлики, да. Не. Значи, аз не бих искал да слагам нещата, което предпочитам. Защо? Човек предпочита някакво. Искам и торта, искам и кока-кола преди. Не може и торта и сладолет. И сладолет, Не, в никакъв случай. Аз пък искам. Добре. Искайте и ще ви се даде. Аз пък искам още нещо да кажа, тъй като гледам отново корицата. Да спомена непременно художника на корицата Лиляна Александрова, за което съм много благодарна. Много хора ме питат защо толкова се старае на кориците на книгите. Това е наистина безумен въпрос, но да, ще ми е интересно да чуя и аз. Най-вероятно, защото си обича работата, освен това си мисля, че нещо толкова красиво, ето сега конкретния случай, който е създал Петринел, такова красиво нещо, как да го обличаш в някаква дрипа. Нали, трябва да е красиво. Красивите думи в красива форма. Лиляна е изключителен млад художник, съвсем млад художник. Година-две, може би, откакто е завършила. Аз мисля, че тя така ще има сериозно бъдеще и успех в тази работа. Ще може да си изкарва прехраната добре. Дай Боже. С тази работа. Открих я на есените национални изложби в Пловдив, есента, и тя ме заплени с изключително виртуозно майсторство. И когато стана дума кой да бъде художника, някакси... И ти си запленил с думите, след като направи това нещо.
Запленихме и още няколко човека, които са отпред в първите страници. О, да, има прекрасни встъпления, които аз съм чел, и на Андроник Мартинова е прекрасно встъплението. На госпожа Маргарита Петкова, която няма да забравя. Аз тръпнех да ми каже нейното мнение, когато прочете текстовете, защото аз много вярвам в нея. Тя е много честен и безкомпромисен човек. Великолепно е. И стоях и си казах, Боже, сега какво ли ще ми каже? Тя каза, такова мъжко хубаво писане отдавна не съм чел. Да, чисто писане, тя го и казва точно в увода. Няколко думи все пак да кажем, господин Гочев, за сюжетите, откъде идват във вашето съзнание, да ги разказваме, разбира се, но откъде идват идеите за тези сюжети? Основният сюжет в Марша към Персита, борбата на една общност в село, което не е типично село, някъде така забито из Балканите, а близо до градовете, срещу един рудник. Идва, защото аз там живея. Това е, така да се каже, пред очите ми се случва. И някакси, когато през годините започвам да се сближавам с тези хора, да ги опознавам, езика, спецификата на живот, някакси нямаше как това да ме грабне, да потъна в това. Когато децата ти започват да говорят на местния диалект, почва да се притесняваш, но всъщност това е нещо много сладко. Някакси ти виж, че те го почват да го въплътяват. Златните струни е една история за една 300 годишна цигулка, която, ако не беше се случила същината и пред мен, един невероятен учител, ако не беше предоставен на едно дете 300 годишен инструмент, докато родителите му се бълтават какво да правят с този талант, нямаше въобще да измисля такова нещо, защото тогава си казвам това, ако го напиша, ако се опита по някакъв начин да го претворя, никой няма да повярва, че наистина се случи, то се случи. Това беше зърното. Оттам нататък всичко е вече художествено натрупване. За кораба, знаем, това е една моя история от детството, която е наистина само зърното около целия свят, който около тази случка някакси се самоизгради и кристализира. И разбира се, всичко това е захранено от моето преживяване на живота. Всеки някак си въплъщава собствената си точка в живота. Оттам черпим. Само там и ако не е лично, не е вярно. Точно така е. Изключително се радвам. Наистина нямам търпение сега уикенда да изгълтам книгата на един, защото наистина не съм я чел, признавам си. Но гледам филма, следя всичко. Как върви? Вие сте и в репетиции сега? В репетиции съм. Аз открих още един театрален оазис във Враца. С чудесна, невероятна бойна трупа, с изключителни млади попълнения. Стефан Сариванов, който знаете, който ми забрани да го наричам Стефко, но с Стефко работим страхотно. Млади момчета и момичета, които дойдоха и се получава изключително свеж контраст между старите кучета, които са изключително опитни, с невероятна лекота работят, и когато тази такава напориста млада енергия, още неочупена, се срещне с това другото и се получава някаква невероятна спойка. Освен това, хората, които са там от години, ги посрещат много топло, което за мен е голяма изненада също. Това е, като го види човек, такъв застава пред някакъв феномен. Въобще няма да ме домързи да дойда на вашата премиера във Враца. Там имам и верни другари, които с радост ще нахълтаме в театъра, за да гледаме. Очаквам. Казвам го без грам колебание. Така, край на разговора тази вечер, премиера, защото останалото не е мълчание, но като чете човек мълчи, така че останалото е четене. Искам и да благодаря безкрайно на госпожа Василена Винченцо. Коломоец. Да, както винаги съдейства в нашите начинания. Това е тази вечер, каним нашите Хайде, нахлуйте зрители. Тази вечер. Точно, нахлуваме с пълна безразсъдност. На добър час на книгата. Поздравления за усилието. Въобще това да стигне до нас. Благодаря. Връщаме се при Александър Гюзелев.